Марс, четвъртата планета от Слънчевата система. Орбитата на Марс е елиптична, което означава, че тя не е съвършено кръгла. Ексцентричността на орбитата на Марс е по-голяма от ексцентричността на орбитата на Земята, което означава, че орбитата на Марс е по-издължена. Това означава, че разстоянието между Марс и Слънцето се променя през различните точки на орбитата. Средното разстояние между Марс и Слънцето, наречено полуос, е около 228 милиона километра. Периодът на обиколка на Марс около Слънцето, наречен година на Марс, е около 687 земни дни. Марс също така има сезони, подобни на нашите, поради наклона на своята ос. През половината от годината южното полукълбо на Марс е насочено към Слънцето и има лято, докато северното полукълбо има зима. През другата половина от годината ситуацията се обръща, като южното полукълбо изпитва зима, а северното лято. Марс има два естествени спътника, които са известни като Фобос и Деймос. Фобос е по-големият от двата спътника на Марс и се смята за най-големият спътник в Слънчевата система спрямо размерите на планетата, която обикаля. Той има форма на неравна и издължена купа и се движи на много близка орбита около Марс. Фобос се намира на около 9377 км от Марс и извършва една обиколка около планетата за около 7 часа и 39 минути. Деймос е по-малкият спътник на Марс. Той също има форма на неравна и издължена купа. Деймос се намира на около 23460 км от Марс и извършва една обиколка около планетата за около 30 часа и 18 минути. Знаете ли, че се предполага според научни изследвания и съществуващи модели, Фобос, по-големият от двата спътника на Марс, се смята, че в далечното бъдеще може да се разпадне и да образува пръстен около планетата. Това е поради факта, че Фобос се движи на много близка орбита около Марс и е под влиянието на гравитационните сили, които могат да доведат до неговото разрушаване. Процесът на разрушаване на Фобос би могъл да се случи за период от милиони или дори милиарди години в бъдеще. След разпадането си, частици от Фобос биха могли да образуват пръстен около Марс. Въпреки че съществуват теоретични модели и предположения за този процес, все още няма директни наблюдения или доказателства за това как точно ще се развива сценарият. Въпросното разрушаване, ако се случи, най-вероятно ще е, когато спътника се приближи на около 5000 км до Марс. Тогава гравитацията ще разкъса спътника. Пръстенът ще е временен и когато отломките на Фобос се разбият в планетата, пръстена на Марс ще изчезне. Това, когато се случи, сякаш никога няма да е имала планетата такъв естествен спътник, а и в допълнение да знаете, че Фобос се приближава към Марс около 2 см всяка година. Марс няма силно развита атмосфера, като тази на Земята. Ядрото на Марс вече не е достатъчно активно, за да поддържа дълготрайно силно магнитно поле. В резултат на слабата магнитосфера на Марс, планетата е по-слабо защитена от силният слънчев вятър, частици и слънчеви бурни въздействия. Това означава, че атмосферата на Марс е подложена на пряко влияние на слънчевите вятърни струи и голяма част от газовата обивка на Марс се изгубва в пространството. Малката магнитосфера на Марс обославя и отсъствието на значително генериране на полярни сияния, като тези,
които се наблюдават на Земята. Това е поради липсата на силно магнитно поле, което да насочва и засилва частиците в атмосферата. Марс има различни характеристики на своята атмосфера в сравнение с Земята. Въпреки че въздушното налягане на Марс е около 100 пъти по-ниско от това на Земната, атмосферата все още играе важна роля. Съставът на атмосферата на Марс се състои предимно от въглероден диоксид. Марс е планета с много интересна геология. Тя е дом на най-високата планина в Слънчевата система – вулкана Олимп, който е с височина от около 22 км. Планетата също така притежава и един от най-дългите и дълбоки каньони в Слънчевата система – каньона Маринер. Той е с дължина от около 4800 км и дълбочина от около 11 км. Вътрешното устройство на Марс е обект на научни изследвания и специфичните детайли все още се изучават и разбират. Въпреки това, на базата на наличните данни и моделиране на гравитационните полета, се предполага, че вътрешната структура на Марс се състои от желязно-никелово ядро, мантия и кора дебела от около 50 до 125 км. Изследването на Марс е вълнуващо предизвикателство за научната общност. Различни мисии са ни предоставили уникални изображения и данни от планетата. Откритията ни помагат да разберем повече за историята на Марс и възможните следи от живот. Марс е една от планетите в Слънчевата система, която възбужда нашето любопитство. Той е наш ближен съсед и представлява възможност за бъдещи научни изследвания и дори за колонизация. Надявам се, че този кратък обзор ви вдъхнови да изследвате още за тази уникална планета и да разширите своята любов към космоса. Amazing cosmos.